Здравейте хора, в този клип ще говорим за това как да направим плочки или плосък корем в 3 стъпки. И така, нека да започваме. Голяма част от хората смятат, че трябва да правят по 1000 коремни преси на седмица, за да се здобият с плочки или добре оформен корем, но всъщност това не е нужно. Истината е даже, че може да контузите гърба и кръста си, ако правите всеки ден стотици коремни преси. Да се здобиете с добре оформен корем е по-лесно, отколкото си мислите. Преди да започнем с стъпките, нека първо много набързо да разгледаме анатомията на коремните мускули. Мускулите на корема са мускул ректус абдоминис. Това е този мускул, на който казваме преса или плочки, като неговата функция е флексия на гръбначния стълб, т.е. сгъване на гръбнака. И другите мускули на корема са мускул обликвус екстернус абдоминис и мускул обликвус интернус абдоминис, като тяхната функция е ротация на торса, също така помагат при наклоните на страни и флексията на гръбнака. И последният мускул се нарича мускул трансверсус абдоминис. Броят и формата на плочките е генетично заложена, т.е. няма как да променим техния брой и тяхната форма, можем единствено да ги направим по-силни и по-големи, като всички останали мускули. И последното не толкова интересно за вас нещо, което ще споменем преди да преминем към същинските стъпки, това е ядрото. Какво е ядрото? Той е център на нашето тяло, като неговата функция е да стабилизира гръбнака, също така да ни помага да произвеждаме повече сила на упражненията. Мускулите, които изграждат ядрото, са тези отпред и отстрани на коремната стена, за които говорихме току-що. Мускулите от задна част на гърба и кръста, диафрагмата от горна страна и от долна страна мускулите на тазовото дъно. Като е важно да имате здраво ядро, за да се предпазите по-късно от контузии, както и в следващото видео ще разберете защо го споменах. Сега вече нека да започваме с по-интересната за вас част. Първата стъпка към добре оформеният корем и плочките е да намалите подкожните мазнини. Нещо, което определя дали ще се виждат вашите плочки, това са подкожните мазнини. Ако имате прекалено много мазнини, независимо колко силни коремни мускули имате, те просто няма да се виждат. Та за да намалите подкожните мазнини, то трябва да създадете калориен дефицит. За тези, които не знаят, калориен дефицит означава, че трябва да приемате по-малко калории от тези, които са ви необходими, за да поддържате килограми. Например, ако аз поддържам килограми на 2000 калории, то за да започна да свалям, ще трябва да приемам по-малко от това, да кажем около 1700 калории, за да започна да свалям килограми и подкожни мазнини. За да увеличите енергоразхода си и да подпомогнете изгарянето на подкожните мазнини, е доста добра идея да започнете да тренирате редовно, ако до сега не сте го правили. Ако искате да разберете колко калории са ви необходими, за да започнете да сваляте килограми и как да смятате калории, то долу в описанието ще оставя линк към трите клипа, които направих на тема хранене. Там всичко е обяснено стъпка по стъпка, доста подробно и лесно. И тъй като в този клип няма как да засегна всичко с подробности, защото клипа ще стане прекалено дълъг, ви съветвам просто да изгледате клиповете, ще ви спестят доста време и не е толкова трудно, супер лесно е, доверете ми се. След като вече сте взели под внимание първата стъпка, втората стъпка е изграждането на тази коремна преса, което естествено се постига с тренировки. Обикновено повечето хора имат добре развита коремна преса, но както казахме, тя не се вижда заради многото подкожни мазнини. В някои случаи обаче, да кажем при слабите хора, които нямат излишни подкожни мазнини, тяхната преса не се вижда или не е добре изразена, и в този случай те трябва да тренират повече коремните си мускули. Грешката обаче, която повечето хора правят в желанието си да изкарат преса, е да тренират всеки ден с безброй упражнения своите коремни мускули, без да тренират останалите мускули. Като това е грешка или поне не е оптимално. Като цяло най-бързият начин да изкарате преса е като свалите подкожните мазнини и в същото време да покачате мускулна маса в цялото тяло, а не просто да се стремите да тренирате преса 10 пъти в седмицата. Когато качите мускулна маса в цялото тяло, съотношението на мускулната маса и на подкожните мазнини ще се промени, като ще имате по-висок процент мускулна маса и по-нисък процент подкожни мазнини. Ще ви дам пример с мен. На лявата снимка съм 51 кг миналата година, а на дясната снимка също съм 51 кг в момента.
И както виждате на дясната снимка, имам много по-малко подкожни мазнини, но съм същите килограми, и това се дължи на покачената мускулна маса в цялото тяло. Та на въпроса как да покачим мускулна маса, то най-ефективният начин би бил този да започнете тренировки с тежести в фитнеса. Разбира се, ако не ви се тренират там, може да започнете да тренирате даден спорт. Или пък ако се срамувате да ходите да тренирате в фитнеса, може да започнете да тренирате редовно в къщи. И след което да преминете към тренировки в залата. По-важно е да се спортува редовно и да се води здравословен начин на живот. Не го взимайте на закон това, че аз или някой друг тренираме в фитнес зала и поради тази причина и вие трябва да го правите. Напротив, тренирате нещо, което на вас ви доставя удоволствие, защото само тогава ще успеете да бъдете постоянни в него. И все пак, за тези, които ще тренирате във фитнеса, то може да тренирате по безплатната тренировъчна програма на Радостин Кузманов, в която аз демонстрирам и обяснявам упражненията и давам насоки как да приложите програмата. Програмата се състои от 3 тренировки на седмица, които са показани в 3 клипа. Линк към тях ще оставя отново долу в описанието под клипа. Като последно относно тренировките, за да покачите мускулна маса, е много важно да изпълнявате упражненията с правилна форма и постепенно да прогресирате на тях. Като повече информация относно това ще откриете в клиповете с тренировките. Също така, още нещо, добра идея е да увеличите ниската физическа активност през деня, като например да вървите повече през деня. И стигаме до третата стъпка, която може би е най-важната стъпка, и тя е изграждането на навик. Ако не изградите навик, то няма как да постигнете добри и дългосрочни резултати. За да изградите навик да се храните здравословно и да тренирате, трябва да правите тези две неща редовно. За да изградите навик, трябва да бъдете постоянни. Мотивацията е нещо, което ще ви накара да започнете, а навика е това, което ще ви накара да продължите. Така че започнете с малки стъпки, не си задавайте за цел да тренирате 6-7 пъти в седмицата, защото ако никога не сте го правили, то шанса да не успеете да издържите дълго време е много голям. Добра идея е, след като станете от сън или предната вечер, да си запишете какви са целите ви за деня и да се опитате да ги спазите. Например, като първа цел може да ви бъде това да се храните здравословно през целия ден или да си спазите калорийния прием. Втората цел може да кажем да ви бъде днес да тренирате 10 минути поне. Друга цел да направите 8000 крачки за деня и така нататък. И да кажем края на деня, ако сте спазили вашите цели, да се наградите с нещо, например да гледате сериал. Или пък ако цялата седмица ви успеете да си спазите целите, може да се наградите, да си купите нещо или да отидете на кино и така нататък. Идеята за това награждаване е, че по този начин вие имате стимул, за който да се борите и така по-лесно ще бъдете постоянни, и ако успеете да изпълнявате своите цели дълго време, в един момент това нещо ще се превърне в навик и няма да имате нужда да се възнаграждавате за добрата работа. Други трикове, които може да ви бъдат полезни, са да кажем да си приготвите храната от предния ден, както и багажа за фитнес или тренировка от предния ден. По този начин вие си улеснявате задачите за следващия ден. Има и доста други трикове и идеи, които ще ви помогнат да изградите навик, така че ако се интересувате, просто потърсете в интернет, има доста полезни клипове. И така, нека да обобщим. Първа стъпка, намалете подкожните мазнини, за да го направите, трябва да сте в калориен дефицит. Подробно и лесно обяснена информация по темата, трите клипа за храненето долу в описанието. Втора стъпка, тренирайте корема от 1 до 3 пъти на седмица. Като по-важно нещо, тренирайте цялото тяло, за да може да покачите мускулна маса и по-бързо се здобиете с мечтаното тяло. Ако искате да тренирате с тежести, в описанието отново ще има 3 клипа, които ще ви отведат към безплатната тренировъчна програма, която може да правите. Тези 6 клипа, за които говоря през цялото време, ще ви спестят години в лутане, така че наистина ги изгледайте, ще ви бъдат доста полезни и след това ще ми благодарите. И трета стъпка, изградете навик. За целта започнете бавно, задавайте си постижими цели,
Също така бъдете постоянни, за да можете да изградите навикът, който ще ви води напред към дългосрочните резултати и цели. Клипът май не стана само как да изкараме преса или да оформим корема си, а направо как да променим цялото си тяло, но нищо още по-добре. Приятели, това е от мен за сега. Ако клипът ви е бил полезен, може да го харесате. Също така следващото ми видео ще бъде 5-минутна тренировка за корем или ядро. Затова може да се абонирате за канала ми и да натиснете камбанката, за да ви излиза, когато качвам ново видео. Може да ме последвате и в Instagram, ако желаете. Там съм доста активна. И това е. Благодаря ви отново за отделеното време и ще се видим скоро. I'm sick and tired of living in LA.